Днес, скъпи дами, ще си поговорим малко за козметиката, която използваме по време на бременност. Защото много от нас не са наясно, че в кръвообращението ни навлизат, освен нещата, които ядем, пием и вдишваме, и онези неща, които мажем по кожата си. А ние, жените, сме царици и имаме за всяка част от тялото различно кремче. Кремче за ръчички, кремче за петички, балсамчета, шампуанчета, какво ли не. И ако наистина преброим, в денонощието ние имаме досег до повече от 120-150 различни химикала. И като казвам химикала, въобще не се базикам, защото тук говорим за изкуствено създадени елементи, които, да, те са си изкуствени, и когато навлязат в кръвообращението ни и стигнат до нашето бебенце, много от тях могат да бъдат наистина, наистина опасни. Ето защо на част от козметиката си пише, че не е за бременни и трябва да се внимава, а ние не сме свикнали да четем съдържанието на козметиката, нали така. Какво препоръчвам? Първо, в големите аптеки има си хора, с които да се консултираме, така че не се притеснявайте да си направите една консултация с аптекарката. Кажете и бременна съм, искам натурална козметика за това, за онова и така нататък. Сигурна съм, че ще ви помогнат и ще ви обърнат внимание. За стриите, вярно е, че е до голяма степен ген, но нека да се успокоим, мажейки си нещо по тялото, да знаем, че все пак правим нещо. Аз лично си мажа кокосово масло, зехтин, арганово масло, все неща, които са натурални, естествени, нямат овкусители, отцветители, алкохоли, всякакви подобрители вътре. Проста, чиста, натурална козметика, дет се вика баба ми си я е мазала, като е била бременна. Така че, да, това е момент, в който обаче трябва да махнем и парфюмите. За съжаление, нали, обичаме да миришем хубаво, обаче бебето като се роди, то трябва да ни познае по естествената ни миризма, а не по марката парфюм, която сме си избрали от магазина. Време е по време на бременността да махнем и антибактериалните сапуни, защото е важно да запазим микробиома на кожата си, не само на вътрешните си лигавици, черва, стомах и така нататък. И още какво да махнем? А, колко удобно! Нека мъжа ни да почиства апартамента с тежките препарати. Сега не трябва да вдишваме и да се докосваме до тежки препарати. Той мъжете ни не трябва, ама нека да сложат ни ръкавици, една маска и да чистят. Ние сме бременни сега. И това е. Това исках да ви кажа. Нека да ползваме изчистена козметика в името на нашите бебенца. Толкова!